Здравейте хора, аз съм Елен. Тук ще играем Skywell. Това е първото ми клипче с моето интро. Ако се бъдете достатъчно памет, ще може да ли. Ето. Извинявайте, че е малко лаги, но така е. Много е хубава тази игра. Е леко смешна. Моя рекорд е 1428 май беше. Или пък е 27. Не знам, но тази игра много ма кефи. Лично, много ма кефи. Затова ви я препоръчвам да изтеглите. Но ако не ви стане, просто... И сега умрях, сега ще ми видите истинския рекорд. Багна. Багна. Бам. Хора. Ура. Пак багна. Ако чуете някакви гласове, това е от майка ми, говорят с баща ми от Франция. Още едно суши, ама къде остана тук? Купих си го едно суши, ама не знам къде остана. Пак бъгна. Добре хора, това ще е за целия клип. Исках просто да ви покажа и чао.